Здравейте хора! Вие сте в моя канал, аз съм Самуил. Днес ще играем на Майнкрафт и то истинската с пари. Сега започвам и съжалявам, че не съм качвал отдавна клипчета, но извинявайте. И сега започвам. Но обещавам вече, ако мога по-често качвам. Ако сте гледали първото ми клипче, казах ви, когато има време. Сега започваме. Ето. Изчакваме да зареди. Ето зареди, натискам играя. Ето го първия. Тук това първата е. Ето където ще бъдем. Ето влизаме. Другия път го играя пак Майнкрафт. Сигурно ще играя вече сигурно населяване, но не е сигурно дали ще играя въобще ли, дали ще бъде населяване. Сега чакаме тези неща да заредят. Да, разбрах. Айде. Трябва да се запълни зелено и влизаме вътре. Ето заради, ето това. Сега малко камъни тук. Ето вътре сме, чакайте малко е забил. Ето е къщата. Сега съм на втория, който няма нищо и още го ремонтирам. Сега ще слезем на първия етаж и ще ви го покажа. Ето вратата и отиваме по стълбите за слизане. Ето малко направо. Само да затворя вратата. Ето ги стълбите. Стълбата де. Има разлика. И та голяма. И слизаме. Ето вече сме долу. О, някой е влезнал в къщата и сега ще го тепам. И не успях. И след малко ще приключа това видео, защото има малко пак работа. Изчакайте само един момент. Опа, защо се качвам? Изчакайте, моля. Ето сега само ще ви покажа кухнята, защото тя не е готова. И по-скоро това видео ще свърши много бързо, защото има всъщност малко работа. Тоест нямам, но съм на едно заведение и едни деца има и ме чакат да играя и няма да е толкова дълго това клипче, но обещам другия път ще бъде дълго, ще ви покажа всичко, но за сега само е готова кухнята. Трябва само да се направя мивка сигурно. И ето е кухнята, тук съм си направил хладилник, това тук са печките, това е масата, столовете и това беше от кухнята. Съжалявам, че толкова бързо приключи клипчета, но това ще бъде другия път, ви обещавам, че ще бъде по-дълго, но това може да е утре по-скоро. Приключвам, до новия харесало, само не забравяйте да се абонирате за моят канал, пръщите нагоре, много пръщите нагоре и чао от мен!